Обходни действия от страна на Арсенал. Джак Уилшер. Хубаво подаване. Ето това е добра ситуация за отбора на Арсенал и резултат е открит. О, какъв гол! В четвъртата минута. Отново движението му без топка. Как добре се откри, за да получи, след което не загуби много време в обработване на топката. Едно докосване му беше достатъчно, за да се обърне с лице към вратата, а след това с този безпощаден удар не остави абсолютно никакви шансове на Майхил. И така Арсенал вече има преднина. Санти Касорла. Джак Уилшер, много интелигентен пас в наказателното поле. Кратко разбъркване там. Има ли кой да стреля? 2-0 за Арсенал. Минутата е 14-та. Тил Уолкът май ще бъде големия герой. Вижте отново колко спокойно разиграха домакините на малък периметър. Уолкът с хубав финт потърси близки ъгъл. Иначе Юзил свърши черната работа, влезе смело в единоборството и с върха на пръстите си Тил Уолкът прави резултата 2-0. За топката застава Месут Юзил. Центриране. Изчистена е топката, но недостатъчно добре. Имаше рикошет, няма обаче игра с ръка, след което много тежък удар. Невероятно! 3-0 за Арсенал. Фамозен гол на Джак Уилшер. Всичко се получава в играта на футболистите, водени от Арсен Венгер. Джак Уилшер, който заяви желанието си, че иска да продължи своята кариера в Арсенал. Ето са. Превъзходен гол. Отново цялата ситуация. Имаше рикошет в тялото на Лескът. Върната топка и от място я намери Уилшер. Ето как е хванал Ждроп. Точно в момента, в който топката направи съприкосновение с тревата. Юзил. Уилшер. Отново Джак Уилшер влиза на скорост в наказателното поле, подава и това ще бъде четвърти гол. 4-0 за Арсенал. Хеттрик на Тил Уолкот. 7 минута Арсенал Уест Бромич 4-0. Няма как да има засада при това положение. Въпреки реакцията на Джулиан Лескът, който погледна с надежда към страничния съдия, очакваше да вдигне флага. Нямаше защо. Тил Уолкот беше в редовна позиция. Беше покрит. Двойното подаване между Уилшер и Алекси Санчес. След това чукна леко топката Уилшер към Санти Касорла, който искаше да центрира остро към далечната града, където Тил Уолкот започва. Центрирането от тъгови удар е факт. Увисна Успина и Уест Бромич намалява резултата. Грешка на колумбийския вратар и не в никакъв случай. Просто не излезе добре вратаря на Арсенал. Нищо нередно не стори Гарет Маколи. Просто се извиси във въздуха.